Да се върнем към района Благоевградска област, област Благоевград. Втори след вас е господин Атанас Стоянов, който е председател на Общински съвет за Сандански, лидер на ВМРО, председател и на Сдружението на Югозападните общини и на читалище Отец Паисий 1919. Ясно е, че вие сте и водач на листа в 23-ти многомандатен избирателен район, тъй че ако ВМРО успее да прескочи 4% бариера, господин Стоянов има силен шанс да бъде депутат. На първо място ние ще положим всички усилия, сме твърдо убедени в присъствието ни в следващото народно събрание по една много проста причина. Подкрепата, която има ВМРО, е в границите и към момента на процент и 8, близо 2%. Това, че не се показва в момента в социологическите проучвания, ние го приемаме. Имаме едно единствено обяснение, то работи за определени други кандидати, за определени други политически партии. За съжаление и за мен социологите е изключително мръсна дума и аз проучвания в тези етапи не гледам, защото те всъщност са пропаганда. Така че ние сме твърдо убедени в своето присъствие на събранието и ще направим всичко възможно. Сега има един друг много важен за нас въпрос, който ни притеснява много и ще го направим на много сериозен скандал в държавата и то е броенето на бюлетините и на гласовете. Знаме собствената си тежест. Ние нямаме претенции колко хора ще гласуват за нас. Убедени сме, че подкрепата при една активност от 50% ще ни стигне на влезне събранието. Но сме силно притеснени от хората, които ще броят резултата. Защото ние нямаме вяра на тези трима гербаджи, двама от БСП, от ДПС и други подобни, от тези, които избяха от управлението на държавата, те да броят пак резултата. Аз не искам да виждам депутати, на която да било партия, да влачат чували с бюлетини, защото тези хора ги подменят. Затова искам императивно от Централната избирателна комисия да преназначи секционните избирателни комисии, задължително да ги преназначи. И то да ги преназначи, като даде възможност за равно участие на всички регистрирани за участие в изборите политически субекти. Без значение дали са партии, коалиции или инициативни комитети. На всички. Събира се броя на членовете на секционните избирателни комисии, събира се броя на регистрираните комитети, партии и коалиции, те се знаят колко са, дели се и се получава равна квота. За да бъдем ние убедени, че гласовете, които ВМРО има, ще бъдат преброени. В противен случай ние няма да признаем изборния резултат. В противен случай ние ще направим сериозни постъпки и на национално и международно ниво за това, че изборите няма да бъдат проведени честно при тази хипотеза. Защото хората, които избягаха от властта, са те да се как ще броят. Те ще броят в тяхна полза. И тъй като има отдалечени населени места, има населени места, на които председателите комисии гонят застъпниците, ние нямаме право на членове на комисии, ние сме преценени за резултата. По отношение на Благоевградска област, за мен като човек от ВМРО е абсолютно чест и задължение воденето на Благоевградски многомандателен избирателен район. Между другото, това е предложение на местната организация. Номинирането ми за водач на листа е предложение на организацията на Общинския комитет на господин Стоянов. И като една от, без да засяга другите наши съмишленици, но нашата организация в Сандански е една от най-добрите в държавата изобщо, в Благоевградска област със сигурност. Така че като водеща организация, нейното име беше и нейното мнение беше взето предвид от колегите от изпълнителния комитет. Това, което ще се случи, ние двамата с него, с цялата листа, като един сериозен ВМРОвски отбор, ще така, направим всичко възможно в най-важната ни област, символично, идейно, исторически за държавата да се изкара добър резултат. И господин Стоянов има всички възможности, добри възможности за това от председател на Общинския съвет да бъде принуден да се търси квартира в София. Но ние ще му помогнем да намери квартира, все пак няма да го оставим на държавния прием на хотел Витоша.